като наши приятели, като наши съмишленици, като наша подкрепа, да може и ние да се почувстваме по-силни, нали, и да вървим по пътя напред. Искам да благодаря на нашия домакин, на господин Димитър Димитров, кмета на град Игнатиево. Аплодисменти за него. Също искам да благодаря на господин Иван Радев, кмет на село Изворско. Благодаря за присъствието на госпожа Димитричка Мирчева от НПО Пригръдка. Благодаря на господин Иван Минчев, къде беше той, тук е заповядай, от ние родарите от град Девня. И благодаря на всички вас. Някой да не остане обиден или пропуснат. Така, само да кажа две думи и ще дам първо думата на нашия домакин, на господин Димитров, така една кратка реч. Това ателие го откриваме не толкова сколкото да си помогне финансово, али от една страна и това е, защото такова дело без финанси не става, всички знаете. Но по-скоро го открихме, за да можем да... Първо аз си приоткрих моя талант. Не съм знал, че имам такава дарба, но всичкото е Божа работа. И това е първата цел, нали? Второто, което е, искахме да имаме тук точно в центъра на град Игнатиево, където, както знаете, тук сме 3-4 етноса, да бъдем по-близко до хората, до нас, властите, макар и до другите етноси, и да покажем нашата култура влашката. И така, покрай нас, да можем да запалим огъня към по-малото поколение, които да може те да се превъзпитат и да не занимават с... примерно, никой не казва, че не трябва да занимават примерно с компютри или с телефони, но бе хубаво и така по един час да идат да занимават тук при нас. Така сме говорили с кмета, ще има и такава програма. И с училището, с директорите сме говорили. И така, с една дума искаме да подпомогнем, да дадем така едно ново начало за по-малото поколение, макар и по-старото, който има желание, разбира се. И така, давам думата на господин Димитров да изкаже една кратка реч. Аплодисменти! Благодаря, Гашо. Няма да пивам микрофона. Здравейте на всички, приятели, гости, роднини и така нататък, които са дошли днеска и са отделили от своето време наистина да подкрепим тия хора, тия таланти, които са решили именно в нашото градче Игнатиево да отворят това ателие. Искам да бъда малко по-така назад във времето относно момчетата. Бог да го прости, аз познавах тяхния баща. Той беше един общественик, един деен човек и наистина талантлив. И всичко е генно. Гоше го каза. Гоше мога да твърдя, че всичко при вас е гена. Гена, който го имате от баща си, от дядо си и така нататък. От родарите влаша гена. Така, от тук нататък, Иване, ще акцентираме върху това. От тук нататък наистина аз като кмет и повече точно от тая група, влашката група родарска, която именно тия хора тръгват да покажат тяхните занаяти, нашите занаяти, нашите възможности и таланти, които имаме, които на времето нашите деди, дядовци са допринесли именно с тия занаяти за нашата съкровищница, българската, на България, които са допринесли много, също така са изградили един пиедестал наши, и ние трябва този пиедестал именно да го поддържаме и да покажем, че сме допринесли много за нашата Република България с нашите занаяти, с нашите традиции. От тук нататък, като кмет, искам да кажа, че наистина се гордея много с тях
и съм решил да им помогна с каквото мога на тия хора, на талантливите хора, да покажат и доброто, което съществува, което е заложено в нас и в нашите гени, на всички наши хора. Наистина предстоят едни проекти, едни занимания с училището. Както знаете, имаме средно образователно училище с 500 деца в Игнатиево. Ремонтирано, базата ни е добра. Надявам се да с Елин и с Гошо да тръгнем да популяризираме именно тия занятия. Също така ни предстои така един хубав проект на зелените училища от Варна, които се надяваме да привлечем в една наша местност, тук е много известна, но това е като идея. Това лято пилотно тръгва този проект и да видим, да участват и Елин, и Гошо, да видят децата, да се запознаят, да видят откъде тръгват, как тръгват тия скулптури, как тръгва тая живопис и наистина да популяризираме и да се заинтересуват и да излязат, както каза Гошо, от компютри, телефони и така нататък, да занимават с това. От тук нататък мога да им пожелая на двамата успех, постоянство, защото това, което са тръгнали да го изграждат и това, което искат в момента да го докажат, това е като едно дърво. Посаждаш го, изкопаваш дупката, поливаш и след години, може би, почваш да береш плодовете на труда си. Успех, момчета! Бъдете здрави най-вече и успех ви желая. Благодарим на господин кмета и ти бъди жив и здрав, кмете, и се надяваме на твоята подкрепа и помощ. Така, ще дам думата на Елин Георгиев да представи нашите гости от Бургас и той да каже две думи. Аз ви благодаря. Бяха всички изчерпателни, и брат ми, и кмета. Чак толкова няма какво да добавя. Те горе-долу обобщиха нещата, нали, като концепция, нали, в какво се състои това ателие. Не е лесно, нали, доста трудно ще бъде да се сборим с това да променим някакси от тук нататък, защото нещата са много изпуснати вече спрямо менталитет, култура, потребности. Борбата действително ще е много трудна. Свидетелства постоянно виждаме, че трудно успяваме да провокираме, да въздействаме. Спрямо ателието, то по-скоро е галерия, по-скоро е център, в който доказваме качествата на не само нашите като майстори, ами ще засегнем история, нали, естетика, култура, морал, теми от социалния, политическия живот. В този смисъл, нали, освен приятели тук, които сме се събрали, има и дейци, обществени дейци в цяла България, където се занимават с не само характерния нашия етнос, ами въобще с проблемите на етносите и менталитета на гражданина, българския гражданин. Нали, той брат ми спомена за различните организации. Нали, аз самия съм заместник-председател на Обединени български власти. Тук с мен е и Албена Манолова, която след малко също ще каже нещо. Ние като организация, нали, аз, Албена, Васил и други, да не ги споменавам, нали, заедно с председател на Никола Найденов, такава цел сме си поставили максимално чрез културни мероприятия, чрез едни нива по-високи от обикновените потребности, максимално да въздействаме на това да променим естетиката, нали, принципите, обратното да ги върнем към вече загубения морал. Това е основната цел. Нали, както спомена брат ми, не е толкова това да е някакъв бизнес център, в който да продаваме, да печелим от изкуство, и по-скоро да въздействаме и възпитаваме. Нека Албена Манолова да каже нещо.
щастлива съм, че мога да присъствам и да подкрепя старта на едно красиво начинание, направено с много грижа и любов. Място, където се срещат минало, настояще и бъдеще. Минало, съчетаващо опита и познанията на майстори и на етнос, настояще, представящо творчеството, доста съвременно, както може да се запознаете вътре в галерията, и бъдеще, насочено към децата на Игнатиево и въобще към децата на България. Искам също да поднеса поздравителен адрес от името на Сдружение Обединени български власи. Днешният ден е празник на неугасващия порив и талант, но също и повод да благодарим за това, че запазвате и поддържате в духа на изконните традиции фолклор и бит. С пожелание за здраве, благополучие и все по-големи творчески успехи. На добър час, Елина! Бъдете благословени всички вие. Благодарим на госпожа Манолова. А сега вашите аплодисменти за госпожа Димитричка Мирчева специално. Здравейте, приятели! Днес сте дошли на това събитие по случай откриването на занаятчийското ателие в град Игнатиево. Днес нашите занаятчии ще ви покажат картини, стенописи, каменоделия и други неща. Да им пожелаем здраве и творчески успехи. Ние, Сдружение Пригръдка, в знак на уважение, искаме да ги наградим с по една грамота и да им пожелаем успехи, успехи за напред. Благодарим на госпожа Димитричка Мирчева. Благодарим и за тази награда. Това е нещо голямо за нас. Това е една благодарност. Давам думата на господин Иван Минчев от град Девня. Ние родари. Специално. Заповядайте. Здравейте, приятели, на всички. Здравейте на всички приятели. Темата, която е зададена днес на това откриване на този офис, е много по-дълбока. Ние сме родари власи и трябва да си покажем бита и културата и езика. Това е едно голямо начинание, както в Девня открихме клуб на родари влас, културен дом. И заради това, че мероприятието, което днеска състои и занапред, че има много такива, ще бъдат само в тая насока. И много ли, малко ли ще търсим вашата подкрепа в нашето начинание на родарите власт. Благодаря ви много, ако има нещо, извинявайте. Благодарим на господин Иван Минчев. И накрая ще дам думата на господин Радев. Да, той си каза работи предварително. Благодаря, господин Радев. И така, мисля, че не бяхме отекчителни. Някой от вас, приятели, роднини, ако желая, микрофона е ваш. Нека да си каже нещо или да сподели кой го оставил жената, кой има неприятности вкъщи. Заповядай. Ако ли не, заповядайте. Има... искаш да отрежем лентата, каза Ваня. Украсата, декорацията, тези напитки, пиенето, всичко се дължи на Ваня. Браво, браво. Така че да отрежем лентата, каза Ваня. След като отрежем лента, който иска да заповяда да види, да разгледа, който не е влезал, да разгледа ателието. Ако искате, може да повторите. И така, ако не заповядайте, ще си вземем пана почерпка и всички да сме живи, здрави и си пожелавам на добър път на нас и на моя брат. Станчо, искаш да кажеш ли?
заповядай. Панете го двамата, един от един край, пане двамата. Който иска да заповяда, да разбира.